Полина Вокс, се заклевам през новата година да казвам истината, само истината и нищо друго, освен истината. Ако не, гръм да ги ударим. Сериозно, какво се случва, ако човек казва само истината? Отже, я знам, Умирам от студ. Вие сте голяма лъжкиня, нали? Да. Ето, кога излагахте за последно, госпожо? Ами в момента. В момента? Лъжите, че сте лъжкиня? Вие минахте всякаква граница, бро. Страхотна прическа имате. Благодаря ви. Да не идвате от някоя пластична такова хирургия? Не. Колко пластични операции имат? Нямам. Знаете ли, че имате животно на главата? Ако ви кажа, примерно, че прическата ви е като на фолковица, ще ви обиди ли това? Не. Господине, вие тренирате ли? Не, благодаря. Знаете ли, че Анцук е такова спортно облекло? Малко селско изглежда, като ходите по Анцук през деня. Че нещо. Млъкни, ма! Истината боли. Казах ви. Мазно е, това не го яще, вредно е. Ще ги обидиш. Не, наистина. И сте ли малко ретро облечени? Коя година идвате? Чули ли сте модните тенденции напоследък? Да. Кога излагахте за последно и кого? Днеска не съм младял брутално нещо. Не си. Това краднахте ли го? Къде? Вие мутре ли сте? Не. Ама приличате. Сега, че това нали не е бомба? Кой? Багажа. Може ли да погледнем какво има вътре? Значи е бомба. Може ли видите сега? И това може да е бомба в турбичка. Здравейте! Здравей! Само да ви питам, често ли взимате подкупи? Че дали си интелигентна, ма? Или не? Ти сте сама. Весели празници. Не си. Здравейте! Ким Чен Ун! Да? From China! This microphone is made in China. Made in China, okay. You are made in China, right? Yes, of course. What do you think about me? Oh, very beautiful. Hey, marry me. Please. Здрасти. За кого е това цвете? За едно момиче. Как се казва тя? Как? На колко години? На 16. На 48. Госпожата по-български. Шегувам се. Кога ще ме осъдят за тия шеги? Кати, виж, в тази роза е от... Кой се казва? Тодор идва с тази роза и сега ще ти кажа нещо за новата година специално. Ще пожела да е жива и здрава и да тръгнем и така. А на хората, които лъжат? Лъжете по-малко път. Що? Мартине, обичам те с цялото си сърце. Надживейте моите години и да бъде един на емоции. Това беше всичко от Пополина за тази година. Вярно истината боли.